Недостигът на квалифицирана работна ръка е основният фактор, който движи все по-напред развитието на автоматизираните и автономни технологии и машини в селското стопанство. На международното изложение Агритехника в Хановер, Германия, се срещаме с най-бързо развиващата се компания за автономни агромашини – Axeed, чиято основна цел е да подпомогне земеделските производители в тяхната мисия да бъдат по-устойчиви и ефективни. Интуитивните машини вече са достъпни и на българския пазар, като ексклузивен дилър на автономни роботи Axeed е НИК. Какво всъщност представляват тези роботи, как работят и приложими ли са в нашето селско стопанство, разказва Малте Хьонер. В моята работа основно се срещам с фермери, които обясняват колко е трудно да се намери работна ръка. Това е един от големите и глобални проблеми в селскостопанския сектор и трябва да го решим, ако искаме всички ние да имаме храна на своята трапеза. Axeed идва в ключов и дори решаващ момент, за да гарантира, че фермерите все пак ще могат да работят на едно изключително ефективно ниво, но също така и в синхрон с околната среда. Също така сме много щастливи, че в България имаме такъв партньор като НИК зад гърба си и най-после ще представим и пуснем тези машини на българския пазар. Компанията предлага 3 модела в своето портфолио към момента, като вариациите са предназначени за различни видове стопанства, като например зърнопроизводство и овощарство. Горди сме, че разработихме и произведохме напълно автономен робот за полеви операции. Безспорно, нашите машини могат да работят изцяло автономно и без никакъв надзор на полето. Вероятно ще попитате как става това. Нека да обясня в детайли. На първо място измерваме границите на полето. След това в тях планираме предварително задачата, която искаме робота да свърши. Планирането се осъществява дистанционно чрез нашия онлайн портал. След като фермерът е направил това, роботът е готов за работа и може да бъде закаран до полето, за да започне своята работа. Разбира се, докато машината сама върши нужната обработка, стопаните могат да следят за прогреса чрез приложението. Също така, ако евентуално се появи някаква грешка, тя ще бъде индикирана веднага и доста често отстранена дистанционно. Веднага след като Axeed AgBot свърши работата си на конкретното поле, лесно и бързо може да бъде преместен на следващия парцел. Нидерландските автономни машини Axeed бяха отличени заслужено с сребърен медал за иновация на международното изложение. И как иначе, след като предимствата им са толкова много. А партньорството с НИК идва в точния момент, за да могат и българските земеделци да се възползват от иновацията и да улеснят работата си, като гарантират повече свободно време и перфектно изпълнение на всички работни процеси. Поддържахме контакт с НИК от доста време и обсъждахме кога би бил най-подходящият момент за представяне на автономните роботи в България. Моментът настъпи. Убедени сме, че НИК е най-добрият партньор за нас. От самото начало ги възприемаме като изключително професионална компания, не само по отношение на продажбите, но и по отношение на обслужването. Имат богат опит в прецизното земеделие, но и собствени лаборатории. А това също е сегмент, който искаме да комбинираме с нашите машини, тъй като само чрез агрономията и технологиите фермерите могат да имат перфектните резултати, които заслужават. Готови ли са обаче земеделските стопани за този тип техника? Ние виждаме значителен потенциал в България за нашите машини. Разбира се, първата фаза ще бъде съпроводена с много полеви тестове, за да могат фермерите да се убедят в качествата на роботите и това, че ние наистина предлагаме една стабилна техника, която работи. България не е подмината от проблемите с работната ръка и смятам, че чрез представянето на продукт като този, всеки земеделец ще има шанса да подобри ефективността в стопанството си. Но също така ще имаме и възможност да развълнуваме младите хора чрез тези машини и те да се върнат или насочат към селскостопанския сектор. Аз вярвам, че земеделието е изключително вълнуващ сектор и се надявам да привлечем повече млади хора.